след като, нали, разберем кой ще печели този Best of 3 формат, след това ще играе срещу TDR, които преди броени минутки отпаднаха от BPro. Така че BPro са първият отбор за днес от група B на плейофите, реално който си подсигурява място, освен Fate и SMP от вчера. Да, и пак си остава едно място, както го поделиш неща, така че от тези три отбора, които са останали, се борят за оцеляване и за евентуално класиране. Но сега ще видим тук, Цвирква са подготвили. Те са и тук, междувременно Рестър горе в бяв ще успее да се справи с трипл стил, а Крип сега тук от чорт продължава държа апартмент. Бил обаче не се справи в гръб, обръща се, там успява си пак да убие Рафто, секира да го рефрагва, Бенем успява да убие Златил. Двата отбора тук се трива 3 в 3 ситуация. Вилтрикс обаче набива тук на Бенджо, успява да се справи той с Бенев. Рестър обаче тук намира този хедж от битката и нещата вече остават с ръцете тук на Матрикса. Матрикса тук самичък 1 в 3, качеството е по шорта сега. Ни всеки момент там спотват се двамата с Сикира. Сикира тапва тук с това USP. Остава на две кръв все пак. И там Рестър се притича малко на помощ с отборник. И Рестър тук с много хубав и бърз трипл кил успява да помогне на своя отбор да вземат пистола. Да, пита дали цифричката горе е 0-0, ще се промени. Ще се промени, когато някой вземе карта. Един от двата отбора и ми пълни втората карта. Така че Best of 3 формата още играят с общо три карти и отбора, който вземе две от тях, бие. В момента първа карта нормално е 0-0, никой просто не е взел карта. Да, така е, Рафто сега тук този път успява той да убие трипл стил, па, Матрикс обаче връща едно убийство, Рафто с второ, Рафто с трето, Злачо успява да убие Крипа, Крип връща си пак едно убийство, Рестар и бивите тук последния. Играш за отбора на Ерор в гръб от две апартаменти. Успява се пак да вкара няколко тага на Рафто, който става на 8 скръп, обаче тази грант сега и това моли няма да се стъпи назад и да, Вилтър все пак ще успее да убие битката с това моли. И Двер тук с много малки жертви успява да вземе втория рунд. Ето го и най-сетен гънраунд от страна Ерор. Алгията МК останалите. Секиро ще продължи да играе с тази маг десятка. Може би дърси някакъв... По-скоро да купа банка. И това също го има бонус от убийство на маг десятка. Никак не е зле. А и виждаме как уъркват двама от рампи. Излизат всеки момент. Има само един на сайт, който да се опита да убие някой. Отнася му главата там на Матрикса. Дали ще се намеси от стълби, прави го бе битката, но не толкова ефикасно, Матрикса там продължава дори да набива представяне на трипл стилчите в предния Рафто. Ето го Вилтрикс с агресията, намира Крип. Наистина тази агресия, да, много време се отплати. Тагнат и трипл стил, гръб. Убита неговия съотборник, макар че Бен успя да убие един, но тук на 10 живот по-скоро да запази тези оръжия. Това е равно оръжието, което има. И бронята. Може да играе едно в тази ситуация, това също не трябва да го отписваме. Не трябва да видим някакъв смок от Вилтрикса, да може да забави ротацията на трипл стил. Има голям шанс там, намира Вилтрикса, който търсеше някаква информация тук на 10 живот. Не знам дали ще успее, не успява там трипл стил. Знае се, че няма информация и трябваше по най-бързия начин да предприеме действие след като убива Вилтрикс. Нормално е, той Вилтрикс веднага дава информацията къде се намира. И колкото и да му се искаше на трипл стил, Сикър там си губи. Това нещо, да, и Двер тук се взимат и третия рунд, обаче Ерор не успяха да си изварят първия гън раунд. Все пак, нали, както видяхме, останаха до едно фено, обаче трябва да Сикър надаля сега тук на мидъл Бенев по правда, обаче Рафто Пърс успява да го тагне, зла че се хване трипл стил, който напиваше долу в Underpass. Рафто Пърс това време показва от рампа, убива битката, обаче битката успява да го динкне и Рафто остава точно на 10 кръв. Видим обаче къде горе Матрикса в Палас, там Сикера обаче веднага го спотне и го елиминира. Естър през време намира кила на Крип, остава сам Бенев този дигъл, който е до конектора, този сега ще покаже и Билтекс просто няма да му прави никакви шансове тук. Звер взимат своя четвърти рунд. Натискат. Все пак, нека да уточним, че дзеровете там направиха 2-1. Нали, паднаха от BPro, в крайна сметка тези, те взеха една карта и то беше първата карта срещу BPro. И въобще не си поплюват като цяло, така че Ерор трябва да внимават много с тях. Ето и агресията тук, Вилтрикс.
Знаеме колко беше опасен той срещу Би Про и на карти Капрун като кече, че още едно убийство за него. Хладнокръвно сам елиминират двама от играчите. На ето го и третото убийство! Вютрекс буквално тук on fire. Помита всичко, но ето го четвърто. Не, ще така четвърто, това е Златио. За момент си мисля, че много бързо е ретнетъл към коннектор. Но не, той ще играе агресивен към Сити отново. И тук единствено трепл стил, да се запази там. Успя, има шанс да убие още един, но не. Се върнат сът от коннектор, намира и секира там. Все още има живот, с който да работи. Бомбата е твърде далеч и трябва да си го нанесат просто. И тримата най-вече там, Ред Стар зад него. Това ще направи. Просто си ги надстрелват. Като изключим Вилтрекс, там те дори не залагат бомбата. После си ги отемнаха от всякъде тук и много бързи 5 рунда. Просто не губят никакво време. После оставя 5 този път, останалите съборници ще са на форс. Да, нещо трудно да казваш, да прекъснах, извинявай. Трипл стил, намира рецета, Вютрекс развива средва. Все още е в игра, това АВП, трипл стил. 22-ро убийство, дали ще успее да деняйне бомбата, нещо не се разбраха тук играчите на взървете. Спотът беше там, да, елиминиране и крип. Тук е трипл стил, просто няма как да запази и това АВП, просто секира ще го довърши тази граната. Дори да беше се измъкнал към Сити там, веднага Злато си го посрещаше. След като уби крип. 6 руна на Тисайда към страна на зървете. Много така ударно стартират от на Мираж. Матрикс този път ще бъде с АВП и няма да бъде трипл стил. Той ще играе с скаут. Да, обаче все пак имат някакъв гън раунд, пак тук играчите на Еврор. Е, да, купиха каквото могат. О, Рестър обаче бива тагна от тази граната. И... Остава на 62 и се дърпа директно от към B-апса. Не иска да продължава да се върши чалендж. Въдър си пак е с АВП. Предполагам, че не би искал някой да го натисне така доста агресиво през смолка там на Close Angle. Както и да е сега ще ви тук. Бибитката имате една хира надолу към коннектора. Не успява да направи въобще никакъв демидж на никой. Въпреки, че Рафто беше там. Сега тук обаче видим един смок от Рафто. Матрикс все пак още има това. Казва Злачо на рампата, намира едно убийство. Злачо продължава да се бие, намира второ. Сикира също така успява да убие Бенев. И много бързо нещата загрубяха за отбора на Еро. Джиди остават само двама. Криваме Матрикса. Тук просто двамата поне успяват да върнат по едно убийство. Дзеровете все още имат мен адвантич. Нищо, че Сикира е на две. Бомбата е заложена. Изглежда, че ще играят играчите на Еро. Да, има дефюз кит от крип. Така ли ще се изгубили 6 рунда, имат някакъв лузър бонс, който се билдъв. Охо, Рейстар зи много хубав стрел тук с АВП-то намира крипа. Остава сам Матрикса, който някакво напред тази стратегия и трябва да играе да запази това АВП. И не знам дали ще го натисне отново Вилтрекса през Сити. Не, Матрикса обаче тук успява да го хване. И Сикера се пак успя да оживее, той на две кръв малко ли много. Все пак Ерор тук успяха да върнат някакви убийства, трима човека успяха да вземат. Обаче факт е, че Звер много започва да дърпат в резултата. 7 рунда вече поредни успяват да им вземат те. Просто Зверовете виждат, че тази агресивна игра работи срещу Ерор. Когато и да правят играчите на Ерор, до момента не успяват да така стабилно да спрат. Слушай, ето го този път към Бейл, а само един играч има там. Крип ще е там, изгонен е с това, този молотов, елиминиран от Вилтрекс. Ред Стар отгоре ще хване Бенев. Няма какво да направят просто тук, дори забележете агресив от Вилтрекс. Уу, трипл стил. Връща злати, но Вилтрекс агресивен. Ще намери още едно убийство в битката. Най-сетен той се нами с убийство. Ще убие Сикер, но би трябвало тук Рафто да го чуе и го си го елиминира безпроблемно. И отново Матрикса, който изглежда, че ще запази АВП-то. Ще гледа към коннектор, трябва да внимава от джунгъл, Ред Стар е там. Нали, той е с АВП, но не знам на къде ще се насочи Ред Стар. Дали ще ходи към Сити? Да. По-скоро към Сити да се насочи. Като че ли изпусна Ред Стар, ако беше го видял, веднага ще се смени позицията. Но гледа, че ще го натиснат по-сериозно. Ред Стар, разбира се, много рискува. Пропуска и изстрела там.
нещо го и запазването на оръжието. Ще имат покрай него да купят някакви SMG-та. Фамас евентуално, да, виждаме битката да купи, да купи Фамас. Ауги от трипл стил, Ейка за Бенев, добре. Имат някакъв шанс от играчите на Ерор, скалопиха някакъв покупка. Излиза на препар там, БНП елиминира Вилтрек с ключов играч. Нищо, че остава на 14, ето и граната тук за Реца. Не знам как падна за тега, не му се е абсолютно никакъв демидж. Така, наистина, това беше много интересно тук. Все пак, зверът 8-0 и в момента са един човек по-малко. Обаче, преди, че все пак мога да извадя този рунд, сега ще видим тук, обаче, може би ще бъде буснат Рафто. Или знаете, дали някой от двамата ще бъде буснат горе в прозореца, това е въпроса. А сега тук Крип просто си дебне рестар, сега тук се надява да може да натисне. Не, просто си фърли един смок и ще затича обратно. Явно просто иска да оверт комитват, обаче мисля, че тук секира сега ще бъде убит от трипл стил. Да, трипл стил от ладър рун, успява да го убие. И тук малко по малко трябва внимава да намерят единичните битки тук. Значи все пак успява да убие трипл стил, битката с фама се намира Рафт обаче. И остават само рестар и Златю. Това трябва да е рунда за ерор. Просто трябва да правят много грешки ерор, за да загубят този рунд. Грешките играят за... Наред са. Това да убие. Ето втора грешка. Крип показва от шорта. Ще му коства живота. Бенеф и битката са на малко живот. И двамата са на червено. Има по-малко 30 секунди. Насочили се към Б. Ключов е там. Бенеф да удържи позициите на Б. Може да динайне планта. Ще го направи, да. И това ще постави така Злати в много неудобна позиция. Тагнат е в гръб. 10 секунди вече. Трябва Бенев просто да стои да къта. До последно. Пиква, разбира се, тъй като... Не, няма време за залагане на бомбата. Страхотно отиграване там на Бенев. Наистина трябваше... Можеше и още да го забави, но... Като си имаме предвид, че му знаеха позицията. Можеха много лесно да го префанат. Можеш и да си скрипах зад ван, да го събави още повече. И добре изиграно. Ето го и Ерор, най-сетне се появиха на скорборда. Тъй като всички мразим тази нуличка. Матрик са страхотни две убийства. На него дали това ще бъде отговор на Ерор. Агресивен Матрикс и на рампи, намира Златио. Въобще това момче не си поплюва. Пуска Ред Стар, но веднага пада на сайт. През това време успява ли да се пак Крип? Сикера с две убийства на А, три после разбира се, че ще трейдне Ред Стар. Пак 2 в 1 ситуация, този път кофи ситуацията за Сикера е, че няма бомбата, тя е на Б. Не знам защо бибитката стои на топ мидъл. Може очаква някаква ротация, но в случая трипл стил трябва да се фокусира върху кухня. Прави го и елиминир Сикер. Добре, имаше комуникация тук между играчите на Ерор и това ще им донесе втория рунд тяхна полза. Все пак на Сити сайда много аванта пуснаха на дзервете. Изключително много рундове. Тук ако дзервете направят по 2 рунда, да стигна до Double Digit, просто могат да бъдат много проблемни втората половина. Ще видим бърз пуш, трябва да се върне в случая Бенев на сайт. Буквално не мога да преброя флашките, които летят към Б. Буквално се чуват, ето кои агресивни вилтър се рамки ми да убийства. Трипл стил там ще тредне. Злати хваща гръб. Смок ще избухне, извинете, ще тредне всеки момент. Злати намира Матрикса, все пак двама живи. Не знам те просто как намери това убийство, но ето го и Рафто с агресията намира последни две убийства и ще завърши рунда с този трипл кил. Много агресивни заради. Там изключително наистина си беше дъжд или по-скоро градушка от флашки към Б. От страна на дзеровете. Тук въпрос е, направиха един много бърз момент, който не знам как могат да бъдат спрени. Ето отново разчитат на флашки. Контрафлашка, разбира се, че си ти играчите, но браво на бибитката, намира там Вилтрекса, да, ключов играч, който обикновено Вилтрекса влиза първи. О, Крип с какъв хедшот! Секира, разбира се, ще ти трябва, злато и той бибитката с още на убийство. Крип
Той се намеси сам в крайна сметка Ред Стар, едно в три ситуация. Връща се агресива при смока, намира крип, нищо че кори. Успява да се отскубне, няма бомбата за съжаление. Но има минута и вече 15 секунди, с които може да работи. На 25 секунди... 25 живота, извинете. И една минута, дори повече, може да ротети дори през Сити. А сега момента е трипл си да си апгрейдне и да вземе някакво допълнително оръжие. Ще разчитат може би на битката. Който е в Палас, това може да е огромна грешка. Трипл стил трябва така... Не знам, мисля, обаче Рестар 100% ще мъчи да го извади това рунда. Но той ще ходи през Сити директно и може да е огромна грешка, тъй като трипл стил, не знам дали ще чекне. Не. Добре, обърна се в последния момент. Чу го дори и се го елиминира. Това беше тайминг, наистина. След толкова време е нормално, след толкова време Ред Стар да не се появи никъде. Нормално е вече да се усъмниш и да започнеш да проверяваш зад себе си. Имаше шанс, но Ред Стар много агресивен беше там на рампи. Просто така, много обаче, наказа. Обаче ерор да бежи постепенно да почва да печелят рундове. Тири до момента. Така или иначе звери спягаха тук с първия хаос на краш. Те пак обаче тук е Пенев на мидъл, намират по едно убийство. Злачил обаче веднага е фрагва в битката. И сега тук Злачил ще се опита и излезе в Thunder Pass. Браво на него, успява да убие Бенев. Поема малко демидж тази граната, остава на 49. Все пак обаче двата отбора тревят по две убийства. Но 3 в 3. Рафт ще на рампата, ще да убие матрица. Да, прави го. Обаче Рафт... Крипи има бомбата в киспон. Има я, да, и мисля, че Рафт няма може да успее да се прави с него, защото и без това е на една изката. А сега тук Злачил в джунглата лърква малко, намира трипл стил. И сега тук крипа, пиква си, преспокойно успява да се справи с Рафто и остава обаче и крип. Сега тук е в едно две, което ще се защо Рестар и Златил. Обаче все пак е тагна, той ще бъде човек, който ще пикне първи. Крипа успява да го убие, обаче крипа сега остана на 7 кръв. И ще го върти през Зъндъра. През Зъндъра кама. Така, обаче мисля, че тук Рестар, ако просто вземе бомбата и се зача към Б, може и да го отплейне много тежко. Но няма да е тази ситуацията, просто ще си тичат бързо, ти както казах, крипа тук ще завърти през Thunder Pass, може би сега ще влезе и в конектор. Има 3 секунди, ще си заложи бомбата, но има и шанс тук, Ред Стар да го унищ... размаже, не, прави го. Те направо си пикна както трябва, фана си го очакваше го, може би че точно крип ще му дойде от конектор, това е така и се случи и това ще бъде 10-я рун за отбора на двер. Чата, разбира се, любов както винаги, ще видим бърш пуш за бе. Охо, крип какъв пенчот на Рапто. Откъсва си му главата на шорта, продължава се още да е жив, не знам как оцеля това момче. За сапорта на бибитката, който убива двама, ето кой бенем с още едно убийство, макар че секир. През това време ще върне двама, пак имат преднината, дори тук може си напазарят буквално, то дори няма нужда да пазарят. Тия оръжия са гратис. Всеки да вземе по едно и да направят рунда, но от звера на ти сайда с 10 рунда повече от достатъчни. Ще ходи през шорт, това не много рискува тук Златио. Предположение, че има бомбата, може да убие двама, има минута. Пейта се като ширю, да, единия играч, който правеше някакъв шум, а Матрик се просто стоеше. Не ми така, да, и все пак Еро взима 4 рунда. Малко и много 4 рунда успяха да вземат мечат. Въпросът е сега дали ще вземат последния рунд на Half-Face, ще приключат 10-5 или 2, ще го стигат и ще влязат с техния си цей с 11 рунда сега. Виждаме, че те нямат толкова много пари, ще видим само тях, тъй калашка една мак десятка и вилта ще играе само с едно сезе, тук обаче крипа агресивен в Underpass. Тепане, той не подготвя, тук да разследва, крип продължава тук да се бие сикер, обаче успява да го рефрагне. И тук просто трипл стил намира, Злачил Бенев се справя с Ред Стар. И остават само сикера и Рафто тук за отбора на Сфер, 3-4. Бомбата е дропната на топ мид. Пак ерор с страхотно отиграване и запазване до някаква степен.
на битките. Дори да позволиха там Крив да падне, веднага имаше кой да компенсира за него. Правилно, Матрик се там намира Рафто. Предпазив ще е секирата. Трябва да вземе бомбата, която 100% качи ли беше спотната или тази човек. Оу, много хубав фонтап от него. Смуква Бенеф инстант в прозорица в момента, в който Бенеф пиква. И все пак има още трима човек, който трябва да се справи секира. За да извади този рун, той трябва да есне. Разминаха се там с трипл стил. Той ще подаде информацията, но може да отиде към Б. Няма кой да гледа шорта. Много ключово тук. Отиграване от Сикер. Няма кой. Играч от Б трипл стил вече е ротетнал. И с 20 секунди може да отиде на сайт. Точно трипл стил, сега ще се върне обратно по шорта. Той нормално, тъй като имат матрикса в Палас. Това просто ще бъде тук големия бакстап от трипл стил. 10 секунди трябва да отиде. Трябва да остава долу бивитка. Тук мисля, че бъде ще бъде секира. Да, бивитка успява да убие секира и това ще бъде 10-5 хал в полза на звер. Ако беше минал на спринта там, имаше голям шанс да ги направи. Но това е. Копсито е, че ние като спектатори, нали, виждаме екстрира на играчите, кой къде се намира. Но играчите няма такава възможност. И тук е време да видим Еро как ще отвърнат на тези тези струна от страна на зверовете. Гокчета, смокове, 4 флаша. Изглежда, че това ще бъде AXQ, освен ако тази матрикс първо не фейкне нещо към Б. Просто да форсне, примерно Сикера да ротейтне от Сити към Б. Да, обаче с този смок, който Б не вгаси за стълбите, мисля, че това напърво ще бъде един бърз AXQ. Ето го смок, сега ще има флаш, къде след това ще започна да изкачат играч на Еро. Ето го и втория флаш от Бенев, пуша е факт, Рестър веднага ротира обратно от Бесайд, само там ще остане Златио. И просто Рафто тук с две бързи убийства, Вилтрих се стои, Матрикс се връща екил на Рафто, обаче Вилтрих тук с три бързи хедшота, приключва нещата и Звер взимат своя 11-ти рунд. Много добре си получи за момент, мислих, че Матрикс ще героя на рунда с този фанк от Тъндъра, през конектор никой не го притесняваше, падна на края на сандвич, но Вилтрих са там. Просто си ги съдра с това USP. Дигали, флаша се това крип, няма кой знае какво да направи. Това не се очертава към 12-ти рунд за зверовете. Оу, Матрикс с какъв дигъл шот! Злати разбираш, че ще тредне един от трима играт в джунгълс. Много ще го натисне там Матрикс, да. Няма кой знае какво да направи. И в крайна сметка ще остане бибитката. Бомбата му е твърде далече, едно в 4. Бяха му тук качи сянката, Златио, той ще си го елиминира. Наистина доста по-трудно да играят и да направят нещо. Когато се сдигали, наистина видяхме отиграване там с, разбира се, от Матрикса. С този дигъл, но крайна сметка не е достатъчно. И тук една солидна преднина над зеровете. Като си има напред също така, че са на City Side-а. Ще ми е доста трудно на Еро да се върнат в игра. Не знам, Еро трябва да си да са малко безпогрешни. После също отбор като Звер, който има преди, че Звер от момента бяха в тази квалификация, който успяха да вземат да се опънат поне малко на Б, поради да вземат един мап. О, тази играта прави димична трима. Така е, тотално тази граната успява да разбие трима от играчите на Еро, просто битката да поне най-много демиш на 4 кръм става. Той сега тук пуша е факт, Злати намира крип, Злати тук успява да намери Бенев през това време, Сикира с фамаса убива битката. Но обаче вече нещата са малко вече притесува в този рунд. Тук Сикира намира и още две бързи убийства, заформя си трипал и това ще бъде 13-тия рунд за отбора на Звер. Обгрейдва дори трима, взеха три калашник. Да. Но просто тия калашници според мен не бяха нужни. Ами... Кали вече сега можеха да купят? Не, те решиха просто с калашите, може би защото се чувстват по-комфортно, събраха ги набързо от прозореца. И ето форс отново за ерор. Разбира се, Бенес този скал да се опита да направи нещо агресивен рафт този път на рампи. Удар крипа там агресивен и Злато изяжда с шамарите от крипа на топ мид. Но ето, че не е обезпокаван, излиза Бенев, не успя да намери никой. Еле, мина си го Рафто, който успя да направи много добро убийство там.
Нищо, че нали, на моменти играчите не се покриват. Имам предвид за Звера, но компенсират в крайна сметка. Все пак, 4 в 4. Нищо, че Бенев падна с този скаут, има си още шанс, ако се сформира върху бе, тъй като там има само един играч. Именно Сикер, който ще играе агресивен. Интересно решение. Много ги трансферен, почти му се получи там към Крип. Така, Крип остава все пак 19 Сикер, обаче там намира битката, Крип ще го рефрагне моментално, ще вземе тук калашника и съответно и бомбата, обаче мисля, че няма да успеят да падат играчите от на сайта. Беше тагнат от чорта, Крип обаче успя да се справи с Red Star. Ни 2-2 ситуация, Рафто и Вилта е срещу Трипл Стил и Крип обаче от Крип на 19. Сега Рафто ги спрява от чорта и двамата и рунда приключва 14-5. Звер тотално доминират на Мираж. Просто ерор, много са предпазливи. По-агресивно трябва да играят. Веднага в момента, когато вземат бам-бам, един и втори влизат плантна с сайти и каквото стане, не. Или дори да бейтнат планта, ако не са сигурни. Те и двамата играчи бяха несигурни и локваха на сайт. И това позволи първо не стига, че Вилтрис ги фланкваше от тъндъра към апартаменти, а и второ позволиха на Red Star. Браво, там на Red Star! Браво на Red Star! Обаче ще да видим този дъбъл обсерд по терор, дали ще заработи и Матрикса и Трипл Стил са на АВП-тата. Аз мисля, че едно това АВП трябва да бъде дадено на Братенкича. Както и да е Трипл Стил се справя с Вилтрих, Злачи, тук успява да убие битката. Спотна го там, да! Стил с още едно убийство от Паласа с това АВП, да успява да убие и Злачи, Крипа без това време се справя с Red Star. Рафто обаче тук успява от Thunder Palace да фане Крип. И тук вече Трипл Стил знае, че има един играч от отбора на Звер под него. Отново остава тук Рафто, един жив от играчите на Звер с секира този път. Двамата ще трябва да се борят срещу двете АВП-та на Ерър. Рафто обаче сега тук на рампа, чаленджва, Матрикса успява да го елиминира. Втори кил за Рафто, дропа едно от АВП. Ние вече тук обаче Рафто има информация къде се намира Трипл Стил, че той е в паласа. И тук е директно на W и стича никакви проблеми за него. През това време виждаме как Трипл Стил постепенно, бавно се изтегля през паласа обратно към Теспон. Тук просто евентуално Трипл Стил да играе да запази това АВП, но той решава да се бие и ще играе за този рунд. От тук оптиката беше чута от Рафто. Рафто знае, че вече му е близко, пиква си го без никакви проблеми, успява да го убие и вече това е мап поинт за отвора на Звер, 15-5. Твърде голяма стана разликата между двата отбора и Ерро, не знам, просто Звер много натискат. Не знам как Ерро дали ще успеят да се върнат. Тази първа карта... Наистина, трябва, както ти каза, трябва да са безпогрешни и то до края, за да форсат някакъв овертайм. С тази агресия от Звервете не виждам как се случат тези неща. Ето агресията, с която говорим, Ред Стар, и мине там би битката. 100% спотне втория играч, Бенев разбира се, ще убие Сикера. Сикера реши да се фокусира на сайт. Там Крип ще елиминира Ред Стар, но Злато ще тредне, разбира се, Крип. О, ето Злато два... За момент бяха 3 в 3, Злато и Ведана Мари. Да, точно това е. И даре предина за своя отбор. Продължава да се бият даже. Колко нещо. Обаче, браво на Вилтрек, намира си Матрикса и оф-оф-оф. Трипл Стил от менче с това АВП, поне успява да убие Рафто този път. Едно две ситуация, Злачи тук с това ОГ просто е безпогрешен. Първата карта